Чао. Стартовия състав е Марти Боев на вратата, Мишо Сотиров, Сашито в защита, в средата е Боби, от дясно Тео Христов, от ляво Венци и в атака е Ками. Тек за Олимпия. Давай, стоп! Полезайте, что вы не будете.
Обеци напред, играй смело, бе! Обеци, играй напред, бе! Дива за машината, бе! Сигурен, пазва да трепва! Сигурен! Ами, давай! Хората! Лео! Човека! Саша, човека! Ето да! Добра възможност. Нищо, добре, добре, браво. Айде, обръщай се там с хората. Ма ръка. Тео, излез! Саша, излез, Саша, Саша. Саша, надясно, бича, че го вземе. Саша, а, така, надясно. Слече, ай, бе. Браво, бе! Бърт! Стъпай! Бързо! Айде, имаше Тео, бе. Пускай, Сашко, трима сте! Дай си гол! Трима сте! Бивай! Юли, ти! Сашо! Саша, ти ги бъдате и че това! Трима сте, разиграй тя! Това е тръгна! Отзад е, Джей! Джей, Джей, Джей! Можете ми малко, не го оставя едно на едно! Джей, е там, там! Не го оставя едно на едно, ти ми изпита си ти! Да не стои там! Ками! Пред него е! Браво! Савеци! Смело, бе! Смело! Играй, бе! Вече си играй, бе! Няма сигнал, бе! Оставаш топката! Вместо да вземе ръкомаха! Соколов, поди напред, да ти държи напред! Напред, бе, Соколов! Ай, вече с тази го спускаш! Иди си двамата! Бе, Лудър, срещай! Срещай! Дай! Дай, Саш. Добре, може. Аз ще си върна това. Браво, бе, Сашо. Пак ти! Пак ти до край! Добре, връщай, отстъпа. Айде, Тео! Айде, Тео, изхвърляш се! Бой! Айде, Боби, реакция. Пак ти! Добре. Търч са Олимпия. Пати! Тео, давай! Браво! Браво! Е, Бобче! Браво! Гол! Гол на Венц. Дай, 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 дай,
Пакво искай! Айде, Цвено! Валери! Че внимавай там! Айде, дай му е пътно! Саша, ти!
Сашо Тиско. Добре. Добре, един е само спокойно. Дай напред, рече. Саше, не трябва да пъркаме тая. Боби. Браво. Браво, Боби. Нахаляй. Нахаляй. Как за Марек. Край на първа част. Второ по време. Няколко смени. На място на Боби влезна Бобо. На място на Тео Христов е... е Тедо. На място на Венци е Мишо. И на място на Марти Боев е Виктор. Изглеждаме и друга смяна. Мишо Сотиров излезнал, е влезнал Виктор на негово място. И
на мястото на Камен Крис Ангелов. Общо взето цяло. Почти всички без също. Браво! Браво, Вики! Потен. За Олимпия. Никола, давай Никола! Много лесно, Никола! Много лесно! Айде, два на двамата, давай! Никола, между тях мина! Гол за Марек.
съм ви казал, е, хващай ги! Вики, бе! Валери, другата трябва да убиеме, Валери! Сложи ръцете хубаво! Дай, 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 дай! И на кой там? Давай! Име хлебо! За Мишо Сотиров излиза също. Тъж за Олимпия. До Марти зад Мишо Кавата Юни. Бигов! Аут. Никой, Джей, стена, другите с човек бързо. Юли, хвани 90-ти. Юли, 90-ти. Да. Не ги пускай, не го пускай. Слави, ако цъкаме човека. Слави, стой така. Малко по-напред. Вики. Джей, да си готов за всеки шич, ако я подаде. Ако подаде, проблема да дадеш. Аре, агресивно! Скачай! Смяна излиза. Мишо, влизат Венци и Тео. Тъж за Олимпия. Спасяване. Юли! Хайде да се заспи! Хайде бързо ги хващай, бързо! Скачай! Никола, скачай бе, не се набежда бе, Никола! Давай, Слави, давай, давай, давай! Давай, Айде, Юлия сам, Марти! Юлия сам, бързо! Смери посоката, имаш Иван! Тръгни напред! Ей, Никола! Никола! Браво! Ей, тук 20-ката е саме, момчета! Дай, Слави, си човек! Тук е това! Йоли, Никола! Thank you.
Вики, ето го пушката пред теб, що изкараш тъч. Потъча, Джей, да тръгнеш. Сложливо, сложливо напред да потъча. Джей, сложливо напред да потъча. Браво! Астер! Дрибъл напред, те отрибвай! Давай! Ето ти го да! Нареди се, Аде! Чай, стрис, още малко! Още малко, Вики! Още малко, подкрепя ги тука! Чай, още малко! Марти, Марти, Марти! Бей го! Тео! Тео! Славя сам! Бързо, Марти! Аре, бе, Мартире! Упърни, бе! Джей, не го оставя там! Биго! Стъпай здраво! Край на второто полувреме. Трета част. На място на Бобо е Бъгри. На място на Вики е Марти Боев. Останалото е както преди това. Юри, сигурен клас бе, учебе! Бъдрия бе, шестия! Бъдрия бе, шестия се бутал там и два! Агресивно не дари! Но ти се отпуснат!
Осигури го по-близо! По-близо! Браво, сега, харесен! Браво! Браво! Дайте я усвършите! Слави Григо! Никола за това! Гава, излиза! Игори, ти паща човек! Галата излиза тука, не ти дай! Галата излиза тука, паща човек! Тръгвай, дай! Тръгвай! Гори, дай, чакава! Стъпи! Пеценарик. За Марек. Ей! Браво, Тедо! Корнер. Ай, още един! Дай, купи още! Заше, Вики! Ай, Вики! Давай!
Венци! Венци! Смяна излиза Венци, влиза Камен. Вики! Влиза Сашко, излиза Виктор. И сигнал, който чакаш. Боби и хетрик. Влиза Мишо, излиза Тедо. И Мишо Сотиро също излиза. Влиза Крис Ангелов. Тогава да подеш.
играй на перце! Внимавайте тук от дясно! Фал за Марек. Влизай вътре, Юли! Готови всички! Ей, реагирай! Дали! Още назад, затвори втора града! Готови да сте, Джей! Джей! На пръсти готови, Юли! Аре, насочва лекава! Само на насочи! Пак! Браво! Времето! Времето! Край на мача!